Силата на лекаря е в неговото сърце. В първа специализирана АГ болница за активно лечение Света София, ние практикуващите лекари тук съчетаваме съвременната медицина с нашия дългогодишен опит. Да си лекари призвание и ние сме отдадени на професията си. Прилагаме индивидуален подход, отлична медицинска грижа и емоционална подкрепа. Раждането е емоционален момент, който искаме да посрещнете с любов и спокойствие. А ние сме готови да го осигурим. Нашият екип ще бъде до вас през всички етапи на бременността. И ще извървим заедно пътя до крайната цел. Ние сме тук и сме готови да помагаме За раждането на новия живот. Защото добрият живот започва на едно по-добро място. Намираме се в отделението по неонатология, откъдето започва чудото живот. Тук се отглеждат преди всичко физиологични, здрави деца, но се случва да се родят и болни. Деца с инфекции, с респираторни проблеми, деца, които имат генетични проблеми, малформации. Всичките те се отглеждат тук при нас, където има добре оборудван и добре функциониращ интензивен сектор, където постъпват болните деца, при които може да се наложи и приложението на сърфактант, да се провежда по-продължителна апаратна вентилация, да се отглеждат деца с ниски тегла, които са или преждевременно родени, или са хипотрофични поради някакви причини. Има възможност да се изолират деца с инфекции, както в момента имаме такива деца. Това е болницата с втората по раждаемост след Майчин дом в София и се справяме добре. Всички колеги, които работим в областта на неонатологията, на педиатрията, имаме едно особено отношение към нашите пациенти. Винаги те са приоритет в всяко едно отношение. Така че за първа АГ болница Света София ще бъде огромна отговорност, но огромна привилегия да се грижи и за най-тежко болните си новородени. Това е целта на болницата ни в следващите няколко месеца, събирайки екип от професионалисти с много опит в областта на неонатологията, оборудвайки болницата с максимално съвременна апаратура, повишавайки квалификацията и на средния медицински персонал, да можем максимално добре да се грижим за всички новородени и за техните майки, за да може раждането да бъде един наистина незабравим щастлив момент. Бебето идва да запълни място в сърцето ви, което никога не сте знаели, че е празно. Не се плашим от предизвикателствата, защото искаме да споделяме с вас най-емоционалните моменти на всяко бъдещо семейство. Новият живот започва на едно добро място. В първа АГ болница извършваме целия обем от лапароскопски и хистероскопски интервенции, които са в подкрепа на двойките с репродуктивни проблеми. Те са изключително важни, защото имат за цел да подобрят успеваемостта на асистираната репродукция. Финансирани са от здравната каса. Лекарската професия е изкуство и нашата мисия е да осигуриме най-добрите грижи за пациентките, използвайки най-съвременните достижения на медицината. Намираме се в отделението, където подпомагаме усложнено протичащи бременности. Тяхното доизносване. Освен грижата ни за пациентите, отделението разполага с достатъчно модерна и съвременна апаратура, но разполагаме и с множество добре подготвени кадри. Някои от тях, като
колежката зад мен, примерно, са млади специалисти, които с течение на времето придобиват опит, компетентност и квалификация, за да могат да се справят с все повече усложнените и протичащи бременности. Стоим отговорно зад решенията си и влагаме сърцето си. Нашата болница е уникална по своя цикъл, затворен, който предлага на всички пациентки с проблемни гърди. От диагностичните процедури, които се извършват като клиничен преглед, ултразвук и мамография, през иглената биопсия или по-задълбочената корбиопсия с хистологична верификация до оперативно лечение, като накрая дори имаме и онкологична комисия, която да се дава и жените получават крайно решение с насоченост къде да проведат постоперативната терапия. Достатъчно надежна апаратура разполага болницата с последен мамограф модел, прекрасни ултразвуци. Ние сме с стаж около 30 години и малко повече, само с това се занимаваме. Пациентите са добре дошли, винаги са добре обслужени, улеснено е записването на график, всичко е през регистратура, всичко е електронно по здравна каса. Единствено желание се иска, който иска да заповяда. Превенцията е борбата с рак на гърдата. Подкрепяме бъдещите специалисти по акушерство и гинекология и сме готови да предадем знания и практически умения. Работим в екип и сме обединени в обща кауза. Не спираме да се учим. Да се развиваме и доказваме. Не се плашим от предизвикателствата, защото искаме да споделим с вас най-емоционалните моменти. Живота на всяко бъдещо семейство. Ние сме младото поколение на първа АГ болница. В болница Света София ние прилагаме индивидуален подход към всяка наша пациентка. Държим много на психологичното състояние на жените, които идват по различни поводи, за да родят своето дете. Имаме отлични медицински грижи, индивидуален подход, емоционално придружаване на всички наши пациентки. Много съм щастлива да отбележа, че нашето училище за родители отново отвори врати. За всички вас, бъдещи и настоящи родители, всички, които имате нужда от професионална помощ и грижа за вас, с много любов и търпение, заповядайте в първа АГ болница Света София.